И здравейте хора! Днес се завръщаме с един епизод на Clash Royale. В епизодът на Block Strike ви казах, че ще снимам някой ден на Clash Royale. Та ето го денят. Ще снимам на Clash Royale. Както ви казах, много неща са се променили. 9 арена съм. Имам нов и по-хубав дек. Елит барберианите са ми за 11 левел, обаче оставам 28 парички, стотинки и за това няма и апгрейдвам, ще събера поне 25 000. Друго. Какво щях да ви казвам? Чакайте да помисля. Не съм много сигурен какво имах още да ви казвам. Да, щях да ви кажа, че в този епизод ще ви покажа как може да получите легендарна карта. Вие може да получите легендарна карта от Supercell, разбира се. Все пак може да ги помолите. Пишете. I haven't got any legendary card. No. Натискате No и Contact Use. И си пишете с Supercell. Ето. Аз ви помолих да ми дадат Electro Wizard. Can you give me Electro Wizard? I need legendary card. Please Supercell. Hi Challenger. Ето, вижте какво са писали. Legendary card. Especially the Electro Wizard. Your card collections to reach the Hider Arena. Но, за жалост, това няма да стане. После писах още едно съобщение. И това няма да се случи. Друг начин да спечелите легендарна карта е да не играете много време и да не влизате в Clash Royale. Примерно 2-3 седмици или пък даже 1 месец може. Така Supercell ще си кажат: дай по-добре да дадем на този човек една легендарна карта, за да може да влезне в играта и пак да я играе отново. Например, моят приятел така му се падна легендарка. Наигравам, не знам, сигурно 1 месец. И накрая му се падна. Друго какво щях да ви казвам? Мисля, че няма какво, така че дайте една битка да изиграем. Паднах много купи, бях много по-напред. Това му наби много демидж. Рипкула. Не, как не можах да му изчупа, бе? Какво му пусна? Това ще се пълна от начало. Да, супер. Окей. Ей, принцес. Да, му щупих кулата. Супер. За сега добре. После самолета ми даде Legendary Chest. Този клип ще го направя. Няма да е много дълъг. Няма да е примерно 15 минути. Ще го направя около 10. Ще видя една битка, после ще видя някой за план батъл.
Ако няма никой, може би на тренинга ще играя на игра, защото не ми се играе тук. Слаб съм и не искам да губя битки. Boom, bitch, get out my way. Get out the way, get out the way. О, бих го. Няма шанс. Пича няма шанс. Пича няма шанс. Пича няма шанс. Good game. Много добра игра. И другото, което ви казвах което си мислих да ви кажа е, че след сигурно доста време, не съм сигурен, ще има такива от те, където му показвате с палчетата нагоре, където му се присмивате и тези неща. Ще има нови, но не съм сигурен кога. Гледах едно клипче. Нека отворим Crown Chest. Молете се за легендарка. Моля те. Моля те. Моля те. Хайде. Не. Дори епик те ви даде. 666. Само шестици. Окей. Клана. Да, ако искате, може да влезнете в клана, ама 50 от 50. Мога да създам клан и ако искате влезте, ще кажа в някой друг клип как ще се казва. Да чуда се дали да си дива барберианите. Не съм сигурен. И да събера, както ви казах, примерно 25 000. Може би не. Разработвах някои декове. Този го копирайтнах, този го копирайтнах. Този не е лош, честно да ви кажа. Обаче този... Тук ще сложа нещо на място на гоблините. Примерно скелетна армия. Тези са много за апгрейд. Ма не. Да пробваме този дек. Да, и ако апгрейдна елит барберианите, после ще ви покажа нещо. Фак. О, не. О, не. Ето, поне за това е мирара. И другото, което ще ви кажа ще ви помоля да ми кажете декове за... Напишете в коментарите декове за Graveyard, защото от доста време се чудя какъв дек да си измисля. После ще ви покажа едно приложение, всъщност няма да ви го показвам, което е хак и искаш джемове или пък мъни и след 2 дни, примерно натискаш първо джемове и след 2 дни ти дава
толкова джемове, колкото ти си искал. На мен днес около 11 часа трябва 12 да ми ги даде. Другото, което мъните, аз не съм още искал, но след като дойдат джемовете, сигурно ще си пусна и за това. Та, ето вижте сега, ако ги апгрейдна, тук това става на 6000 и нещо, защото това е 600 ми дава, но няма да ги апгрейдвам, както ви казах. Другото, което щях да ви кажа, има 4 минути още, примерно клипа, ще го направя, както ви казах. Нямаше да е дълъг, но обяснявах ви доста неща, изиграхме една-две игри. Затова се чудя какво да направя. Мисля да намеря някаква игра, след малко се върнем да поиграем и да свършваме с клипа. Окей, след малко ще се видим. И здравейте хора, завръщаме се. Това е някаква игра с някакъв вирус. Има някакъв вирус и ние трябва да го убиеме. Ето. Аз съм ето това тук. И трябва да убивам вируси. Ама, как се играе, бе? Чакайте малко. Мисля, че схванах. Но, как се играе тази игра? Не мога да сванам. Да не бъде ето така. Не мисля, че знам как. Ретри. Окей, все пак нова игра. Ще ме разлуча. Ама, това е бъгнало. Ето така. Схвана го. Айде. Ела ми вирусче. Ще хвана някой ден. Хайде, ела ми. Настигам те. Ес. Най-после. Успях да го бодна. След малко обаче мисля да приключвам с този клип. Играта не е толкова лоша, обаче не е и от най-готините. Веднъж, както ви казах, с мои приятели ще играем примерно Майнкрафт или някаква друга игра. И примерно Blockstrike или, както ви казах, Майнкрафт. Може Clash Royale. Или пък ще свалим някоя. Не знам дали сте чували играта Crafters. Или не знам как се казваше. Тя също е готина игра. Веднъж ще бъдат вчетни сме играли. Само че тогава нямах канал още. И игралихме, тя пак може да се играе онлайн. Играта е готина. Става да се играе онлайн. Става за май повече от 4 човека. Както ви казах, може да свалим тази Crafters и да играеме. Това ще бъде за този клип. Ако ви е харесал клипът, щупете лайк бутона и се абонирайте.